А сега, уважаеми зрители, поглеждаме и към времето. Жега в средата на април, истинска жега наистина, идва обаче рязко захлаждане. От 30 градуса буквално ще паднем на около 12, поне това прочетох някъде. Климатологът Симеон Матев сега е на пряката ни линия. Симо, разкажи ни кога и какво да очакваме. Виждам, че картината ти... появи се. Добре. В чужбина си, да кажем на нашите зрители, затова не си в студиото. Давай набързичко да ни разкажеш за какво да се готвим и колко дълго ще продължи студа. Здравей, Лора. Здравейте всички зрители на Нова Нюс. Аз съм в чужбина, наистина в Виена се намирам. Посрещам застудяването от първа ръка. Вчера тук застудя значително. По-важното е, че тази студена вълна се придвижва към Балканите, включително и България. Още тази нощ в западните райони ще превали и прегърми, а утре на много места в западна и централна България ще има краткотрайни валежи, придружени от грамотевични бури. На места ще има и градушки. Има условия за интензивни валежи, т.е. за кратко време да паднат по-големи количества дъжд. Като цяло този процес така е начало на едно трайно застудяване. Температурите от 30-33-4 градуса, които имахме през вчера и на места днеска, в петък и събота ще бъдат с около 20 градуса по-ниски. Максималните в петък, събота и неделя ще бъдат едва от 10 до 15-16 градуса. Заедно с застудяването в планините дъждът ще премине сняг, а в събота и неделя снежната линия ще се понижи значително и тя ще бъде до около 800-1000 метра надморска височина, т.е. места като Самоков, като високите софийски квартали също има голяма вероятност да видят снежинки. Важното е да кажем, че това застудяване ще продължи до към средата на следващата седмица, някъде до около 24-25 април, след което температурите отново ще започнат да се повишават и да достигат нормалните за края на април, близки до 20 градуса максимални температури. Добре. И още нещо. Къде ще вали най-много? Разкажи ни, кои ще бъдат застрашените райони в страната от наводнения. Разбрах, че има и такава вероятност от наводнения, за съжаление. Да, за съжаление има, макар и не на големи площи, макар и не много вероятно, но все пак има такава опасност. Утре на много места в Западна и Централна България, като по-голяма вероятност за значителни валежни количества има около планините, пред Балкана, Рило-Родопската област. В четвъртък, сряда срещу четвъртък, интензивни валежи ще паднат в Източна България. Четвъртък и петък така валежите ще бъдат несъществени, а в петък срещу събота и в събота, нова валежна зона от югозапад ще донесе отново значителни валежи, като този път по-значителни ще бъдат валежите в югозападната половина на страната. И още малко да ни поразкажеш, кога приключва този студен прозорец, така да го нарека? Този студен прозорец ще продължи някъде между 7 и 10 дни. О, не е малко това. Да кажа, че не е малко, да. По-големият така проблем... Сняг ще вали в планините, където ще натрупа 20-30 см на места и по-дебела снежна покривка. Интересното е, че в началото сняг ще вали по високите части, но постепенно с понижението на температурите, границата, където дъждът преминава сняг, ще се понижава и в събота сутринта дори места като Самоков, като Пернишко, високите квартали на Софийско, също е възможно да видят снежинки. Така че след летните дни в началото на седмицата предстои едно по-скоро зазимяване и принизяване. Така че шокът ще бъде голям, защото от 33-34 градуса температурите ще се понижат с повече от 20 градуса. И както сме ходили по къси ръкави, сега ще ни се види още по-студено, отколкото реално е. Сега, Симо, броя дните, казваш, между 7 и 10 дни ще продължи този студен прозорец и се очертава до... Какво казваш? Казвам да ги бориш, броя поне ги тук до 20... на календара, не се шегувам. Сериозно се отнасям към това. Изброих, че 10 дни ще изтекат точно в края на месеца. Това означава ли, че май месец започваме с слънчево време, с повишаване на температурите и така ще посрещам и Великден, който тази година съвпада с Гергьов ден?
Да, предстои голяма динамика на времето през следващите дни, и затова трудно може да се направи категорична прогноза за началото на май, но гледано от сега има голяма вероятност май и великденските празници да протекат с едни нормални, като за началото на май, температури, а нормалните хич не са високи спрямо това, което имахме. Нормалните са едни стойности между 18 и 20, 22-3 градуса, но на този фон ще има и дни с облаци и с превалявания, така че едно променливо, нестабилно време, поне в началото на май. Разбира се, като наближи, детайлите ще станат по-ясни. Да не се отчаиват сега зрителите, че предстои лошо време. Не, не предстои лошо време. Предстои нормално за сезона време в началото на месец май. Така че горе главата, да не забравяме, че и сушата, която е доста сериозна в голяма част от страната, тези валежи ще се опитат да я елиминират, макар и да не успеят съвсем. Така че тези валежи са много ценни в момента, които се очакват през следващата седмица. Добре, няма да се отчаиваме, обаче все пак обещал си ми хубаво време в края на май, началото на юни. Балове има, други тържества има време, и празници, има време. Така че да, разчитаме на теб. Знаеш, че ако не е хубаво, ще им върви по вода и на студентите, и на тези, които ще празнуват. Добре, хайде, на финала сме. Чакам да чуя така изречението, което винаги казваш на финала. Разбира се, и нека времето бъде с нас. Благодаря ти. Чакам те в студиото следващата седмица, като се прибереш. Климатологът Симеон Матев в ефира на Твоя ден с последната информация за времето. Уважаеми зрители, ще трябва да извадим по-дебелите дрехи, но няма да е чак толкова страшно.